Здравейте, аз съм Шаро и днес ще те разгледаме сървъра Toxic Factions. Започвам с това, че той е напълно безплатен, ние е на версия 1.8, а след около седмица ще се поддържа и версията 1.7. Освен това, долу в описанието ще можете да откриете IP-то на сервера, сайта на сървъра, Discord канала и Skype-а. А сега е време да започваме и с разглеждането на спауна. А както виждате, тук имате... А, двама богове, това са Зевс и Хермес, имате кошчета, където може да оставяте вашите отпадъци. Така, какво друго може да намерим на спална? първото нещо, което ще разгледаме на спална са кредитовете. Имате един волт кредит, който скоро ще бъде добавен, защото все още не може да се гласува в серверът. Имате готи и Premium кредит, който обаче а, за да отворите трябва да купите ключ от сайта. Следващото страховито нещо в серверът е затворът, където всеки от читарите ще бъде пратен. Следва ПВП тупката, която е с много як таван и така доста страховит, понеже на мен не беше страх да стъпя. Както виждате, той е прозрачен и за да влезете в нея трябва да скочите ето тук и ако искате може да се биете, а па хората, които им се гледа ПВП, може просто да седят отгоре и да гледат. Следващото нещо, което мога да намеря точно до спална е този Enchanting Room, който е направен доста як и трябва да слезете додолу, за да откриете Enchanting Table-а. Точно пред се намира ето този CTH Лут и може да го отворите а, всеки ден в 20.00 или а, събота и неделя в 21.00. За жало сега обаче а, не е толкова и няма как да го взема. Точно срещу Enchanting Kruma може да намерите и стаята с анвилите, където ще може да поправите вашите предмети. Сега се прехвърляме към War End, където може да се биете, освен това тук имате и магазин с полшани и Ender и всякакви такива неща, ако не може да си ги направите сами. Освен това World Border е сет 5000 на 5000, така че Endът не е безкраен. Прехвърлихме се на Warпат PvP и това представлява една много готина PvP арена. Слизам сега долу, както виждате няма капани, ПВП-то си е фейер, така че никой не може да бута другия във лава и някакви такива глупости. Освен това имате стена, зад която има рекичка и не я може да използвате като начин за бягство. Следва и последният ларп, на който се провеждат евентите. Той е направен доста интересен, така че няма да ви бъде скучно и за секунда в този сервер. Та това ще бъде всичко това е ревю, надявам се да ви е харесало, ако е така може да влезете и да разсъкате в сервера. Освен това искам да ви покажете дали серверът ви е харесал, като дадете един лайк, оставите един коментар и се абонирате за мой канал, ако сте нов. Боря, че гледахте и до следващият път!